До кога ще отлагаш онзи труден разговор? Знаеш много добре, че се чувстваш нещастна, празна, може би опустошена, невидяна, нечута. Живееш с партньор, който не те забелязва, може би от месеци, може би година. Но ти отлагаш. Отлагаш да извадиш картите на масата и да изговориш онези думи, за които душата ти е толкова дълго вече копне. И си казваш, сега не е момента, ма то не е чак толкова зле, но сега може би ще го нараня. И продължаваш да нараняваш себе си. Отлагането има една много висока цена, която ние заплащаме. Първо, губим ценно време. А времето е ценен ресурс. Второ, не позволяваме на душата си да се развива. Затваряме я. И най-вече губим себе си. До кога искаш да плащаш тази висока цена? До кога ще отлагаш трудния разговор? Той няма да стане по-лесен утре, нито в други ден, нито след година. Единствено ще стане лесен единствено когато разбереш, че болката да стоиш в тези отношения е много по-голяма от това да бъдеш честна със себе си. Не чакай, не отлагай себе си. Аз съм тук, за да ти помогна. И ако мислиш, че ти си човекът, натисни линка долу и се свържи с мен. Ще обсъдим заедно кой е най-добрият начин, по който аз мога да ти помогна.